Силното утре ражда Емичка, между другото. Демек Венчо отвършил днеска работа. Днеска е чистито. И нашето честито е днески на Боян. Ай да си жив и здрав, Бояне, с жената, с майката и бащата и с всички. На сватбата живи и здрави всичките сме. На здраве. Ай. Пийте сега всички. Напийте се. Айде, Боян. Кажеш ти музиката, ще ми опошка. Чего же ми пак? Давай, Зони. Султани, че имаме котка по Фейсбуке. Много е тихо. Аре бе! Дай да го дежи играем сега. Я това не играеш като твоя. Е като твоя играеш. Иначе ни правите вие, Годей, ще правите без нас, а? Хайде! Опа! Дай бе! Абе, прости сега да не спим. Стана много че прави. Да, стига. Готово ли?